В този курс ще научиш как се създават интерактивни веб страници. Ще започнеш HTML, CSS веб страници, след което ще ги обогатиш с помощта на JavaScript. Ще можеш да направиш игри с думи, слайдшоу, безкрайна галерия със снимки или приложение за рисуване. Ще можеш да направиш почти всичко, което може да се види в интернет. Ще използваме езика за програмиране JavaScript, за да постигнем всичко това. И може би това малко ще те обърка, ако JavaScript е известен с по-различна употреба. Поначало JavaScript е бил проектиран да бъде вграден в браузърите, за да направи веб-страниците интерактивни. Но в днешно време можем да използваме JavaScript в много различни ситуации. Може да го използваш за разработка в серверната част, където се рендират веб-страниците и се пазят потребителски данни или да пишеш скриптове за манипулиране на изображения, или да обработваш данни в електронната таблица, или дори да контролираш роботи. Ако знаеш JavaScript от уроците тук в Khan Академията, тогава знаеш за Processing GS средата, в която се правят изображения и анимации. Ако ти е познат от друга да е, като например Code Academy, може би ти се е налагало да го ползваш в средата на командния ред. Всяка среда идва със свой собствен набор от функционалности и глобални променливи. Например, в Processing GS има много функции, служащи само за рисуване на анимация, като фил, елипс, click и текст. В среда за разработка на веб-страници, браузърите предоставят набор от функции за правене на интерактивни веб-страници, като GetElementById, SetInterval и AddEventListener. Ще научиш всичко за тези функции и много повече в този курс. И ще можеш да ги използваш в своите веб-страници, за да ги превърнеш в смайващи интерактивни преживявания. Този урок е локализиран на български от Сдружение Образование без раници с помощта на Фундация Америка за България, Skyscanner, Graffiti Studio и помощта на доброволци.